Правителството отпусна 184 милиона лева за готовността на болниците за лечение и за ваксини. По бюджета на Министерството на здравеопазването одобрено е допълнително 19 440 000 лева за купуване на ремдесевир за лечение на COVID-19, тъй като нашите доктори го изписват непрекъснато. Още от решенията на днешното заседание в Министерски съвет след секунди в новините. Два пъти повече оздравели от COVID-19 у нас в сравнение с новозаразените. Броят на починалите обаче остава висок. Какви са нагласите на българите за предстоящите празници и как корона кризата се отразява на настроението на хората за пазаруване? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Правителството отпусна 184 милиона лева за болниците, ваксини и нова система за спешни обаждания в условията на пандемия. 45 милиона лева са под формата на субсидии за лечебните заведения. Повече по темата ще разберем сега от репортера ни на място Александър Марков. Здравейте, 45 милиона лева, както ти каза, ще отидат като субсидия към болнични заведения за поддържане на готовността им за оказване на медицинска помощ в условията извънредна епидемична обстановка. С 104 милиона лева ще бъдат купени количества ваксини, а 14 милиона и 300 хиляди ще бъдат инвестирани в изграждането на телефонна система за спешни повиквания. 20 милиона ще бъдат инвестирани в закупуването на допълнителни количества ремдесивир. Това реши правителството днес на онлайн заседанието си. Вижте още от премиер и здравния министър. По бюджета на Министерството на здравеопазването одобрено е допълнително 19 440 000 лева за купуване на ремдесевир за лечение на COVID-19, тъй като нашите доктори го изписват непрекъснато. Хората и пациентите болни от COVID много му вярват и това е допълнително количество, което купуваме в момента, за да може да задоволиме всяко предписание от доктор за поставянето в болнична среда на ремдесевира. Осигуряваме 14 милиона и 300 хиляди лева за изграждане на нова система за приемане на спешните повиквания и управление на ресурсите към службите за спешно реагиране. По този начин комуникацията в областта на спешната помощ ще подобри изключително много системата на спешната помощ и реагирането на нашите екипи на време. Като добър съсед, също така България реши да проучи възможността за осигуряване на ваксини за страните от Западните Балкани и Източното партньорство, след като бъдат задоволени нуждите на населението в нашата страна. С приоритет ще бъде, разбира се, Република Северна Македония. Здравният министър от Скопие Венко Филипче присъства на заседанието на кабинета и лично благодари на страната ни за този приятелски жест. Вижте още. Ова криза не научи на солидарност, не научи дека треба да си помагаме, дека треба да бидеме добри приятели и соседи, дека само заедно може да ги решаваме проблемите и да ги надминуваме сите предизвици кои што се пред нас. Сакам да изразам голема благодарност во името на владата на Република Северна Македонија за овој навистина пријателски гест, една помош која што значено ќе е голесни пристапот до вакцините. Предајте многу поздрави на колегите во Северна Македонија, на всички наши пријатели. Правиме го с најчисто срце и без никакви задкулисија. Точно обратното, правиме го за здравето и живота на нашите најблиски соседи. Надявам се, че и в следващата година ще намериме заедно с колегата Каракачанов, Захариева и всички останали необходимите решения, за да върви Северна Македония по пътя на Европейския съюз, както я подкрепихме и за НАТО. Така че нищо фатално не се е случило. Въпрос на политическа воля и от двете страни да стигнем до там.
Освен всичко друго, премиерът обяви, че от 1 януари до година към България ще започне да тече природен газ от Азербайджан. Това става възможно след договор между Булгаргаз и азерската нефтена компания Сокар. Така, по думите на премиера, ще бъде постигната пълна диверсификация за страната. Не вижте още от думите му. На 1 януари да посрещнеме азерския газ, за което толкова поколения политици, министри, премиери, президенти ходиха до гостоприемно Баку и говориха за доставка на газ, без да има тръбичка. Емо Димитров се смее, а те в джоб не се носят тези количества газ. Но следствие на това, че правителството на Обединени патриоти и ГЕРБ работи толкова добре през годините, че даде тази възможност за пълна диверсификация. 3 милиона лева отново гласувани от Министерския съвет днес. Ще бъдат ремонтирани два храма в Варна, Богословския факултет към Софийския университет в София и Софийската духовна семинария. Благодаря ти, Александър Марков, за днешните решения на правителството. А иначе, два пъти повече оздравели от COVID-19 у нас в сравнение с новозаразените. Излекуваните са 2908 души, а 1277 са новите случаи при направени 4304 PCR теста. Положителни са над 29,7% от направените тестове. Появата на новия щам не е изненада и няма основание за паника, категоричен академик Богдан Петрунов. От медицинска гледна точка, от значение е, че той се разпространява по-лесно. В студиото на Денят започва имунологът заяви, че трябва да минат поне още 3-4 месеца, за да има ефект от ваксината и да се създаде колективен имунитет. Няма данни новият щам да причинява по-голяма смъртност или заболяването да протича по-тежко, категоричен е академик Петрунов. Той заяви, че щамът вече се разпространява в Дания, Австралия, Нидерландия. В България трудно е да се каже. В момента аз не мога да си представя, че го няма. Обязателно, предвид на тези тесни контакти, които имаме с транспорта и социални контакти, вероятно вече и в България е дошъл. Смисъл от мерките според Петрунов има, тъй като ще намалят разпространението на този щам, докато чакаме ваксината. За мен затварянето е много важно, защото не е необходимо ние, да казвам за България конкретно, да допускаме идването на този щам в България така масово. В момента, освен този щам, ние говорим тук за този щам в Англия, нали, в Южна Африка се започват още един нов щам се появява сега, който е различен от този, който се върви в Европа и в Щатите. И то много сериозно се разпространява. Според специалисти, в никакъв случай не може да се каже, че щамът в Великобритания е най-опасният. По думите на доктор Пейчинова, която е лекар в Лондон, до момента няма нови ограничения, които се налагат в града. Новия щам има мутация в повърхностните протеини, които помагат да се закрепи по-лесно към лигавицата на трахеята и горните дихателни пътища, но няма данни, че болестта е по-смъртоносна или че протича по-тежко или че изисква някакъв друг клиничен подход, за да се премине през острата фаза. Трябва да се направят необходимите изследвания, за да стане ясно естеството на щама, категоричен е академик Петрунов. Статистиката в световен мащаб. Броят на заразените с COVID-19 е близо 78 милиона, а жертвите на вируса са 1 милион и 700 хиляди. Все повече държави затварят границите си като мярка срещу разпространението на новия щам, открит в Великобритания. Според Световната здравна организация, мутацията не е извън контрол и може да бъде овладяна. Според СЗО, макар и мутацията да се разпространява с около 70% по-лесно и да се предполага, че тя заразява и децата, които досега бяха предимно само носители, няма повод за паника. Вирусите мутират с времето, това е нещо нормално и очаквано. Великобритания съобщава, че този нов щам се разпространява по-лесно, но няма никакви доказателства, че той е по-опасен и смъртоносен. Повече от 40 държави въведоха забрани за пътуване от и до Великобритания заради открития на острова нов щам на COVID-19. Той е регистриран още в Италия, Нидерландия и Дания. Държавите в момента действат превантивно.
Предприемат се възможно най-строгите мерки срещу заразата. Вярваме, че с наближаването на празниците е важно да спрем разпространението на COVID-19 и различните му мутации. Знаем как да го направим. Знаем как да предпазим себе си и останалите. За този нов щам важат всички правила, които съществуваха досега. Затварянето на граници доведе както до транспортен хаос и провалени планове за празниците, така и до реална заплаха Великобритания да остане без достъп до ключови стоки през следващите седмици. От Даунинг Стрит 10 съобщават, че Борис Джонсън и Еммануел Макрон работят усилено за намиране на решение, при което да стане възможно преминаването на границите поне от камионите, транспортиращи стоки. Близо 350 български шофьори бяха блокирани на границите в Обединеното кралство след затварянето заради новия щам на коронавируса. Опашката на границата стигна до 75 км. Според бранша, закъсненията на курсовете са големи. При всички положения ние в момента работим с забавяне между 36 и 48 часа, което трудно може да бъде наваксано. Най-важното за нас е да може да изпълним курсовете, които са поети, и още по-важното е да приберем всички шофьори по къщите им за Коледа. Освобождаване на магистралата, където бяха блокирани вчера още от сутринта. Скоро ще се приберем. Мисля, че отвориха пристанището, отвориха и Евротунела. Дадоха ни като помощ вода. И това е. Очакваме всичко. Надявам се да няма проблеми, за да можем да се приберем все пак с семейни празници. А какви са нагласите на българите за предстоящите празници? Намалява броят на хората, които ще купуват подаръци тази година. Според изследване на Тренд, те са малко над 60%, а тези, които категорично няма да купуват, са почти 30%. Проучването е направено между 26 ноември и 3 декември 2020 година сред над 1000 пълнолетни българи. Почти половината от запитаните казват, че финансовите им възможности са ограничени заради COVID-кризата, а още толкова, че нямат настроение за пазаруване. С още данни и коментар на анализаторите сега включваме Николай Минков. Добър ден! Добър ден, аз се намирам на емблематичната столична улица Витушка, която след затварянето на моловете отново се превърна в притегателен център за софиянци и гостите на столичния град за пазаруване и развлечение. Иначе към цифрите от статистиката, 20% от анкетираните са заявили, че се наложат да променят плановете си за Коледа и Нова година заради продължаващата епидемия. Други 20 пък твърдят, че нямат никакви планове. 75% от допитаните посочват, че празниците няма да са същите като тези в предходни години, а 60% заявяват, че няма да се срещнат с роднини и приятели нито на Коледа, нито на Нова година. Около 50% от анкетираните твърдят, че няма да празнуват заради икономически причини, които са се появили в техните семейства или с загуба на работни места, или за намаляване на възнаграждение. Впрочем, какво мислят икономистите за тази уникална ситуация преди Коледа и Нова година? Вижте. Доста по-негативно влизаме в празниците спрямо предходни години. Година, в която икономиката понесе удар, предприемачите със сигурност са доста затормозени, дори тези, които не са освободили хора заради натрупани задължения, отложени кредити, но знаеки, че все някога ще трябва да се връщат. Намалено потребление, особено за обекти, които работят при ограничения. И хората заради изгубения трудов доход, заради новите ограничения изгубихме наново работни места. Може би около 15-20 хиляди се натрупаха за първите две седмици. Според икономическите анализатори се очаква спад на потреблението през последният месец на годината. Това ще се отрази върху макроикономическите показатели за последното три месече. Така че предстои един финал на тази година с ниски икономически показатели. Благодаря ти, Николай Минков, за нагласите на българите преди празниците. От света. Американският конгрес одобри дългоочаквания финансов пакет за излизане от COVID-кризата. Часове след като получи зелена светлина в долната камера, мярката беше одобрена и от Сената. За гласуваха 91 сенатори, против 7. Пакетът е на стойност около 900 милиарда долара. Ако настоящото предложение не беше одобрено, милиони безработни американци щяха да спрат да получават помощи. В САЩ заболелите вече са над 18 милиона, а избраният за президент Джо Байден беше вакциниран с препарата на Pfizer-BioNTech.
Мисля, че си струва да отбележа, че това е голяма надежда. Правя го, за да покажа на хората, че трябва да бъдат готови, когато вакцинирането вече е възможно. Няма от какво да се притеснявате. Очаквам и втората доза. Това се отнася и за Джил, която беше вакцинирана по-рано днес. Едно е вакцината да се появи в болницата. Съвсем друго от флакона през иглата в ръката. Има милиони хора, които ще се нуждаят от нея. Работещите на първа линия, на първо място. Но искам да ви благодаря за всичко, което правите. Руският опозиционен лидер Алексей Навални публикува запис от телефонен разговор, в който по думите му агент на КГБ си признава за отравянето му и как точно е направено. В разговора Навални се представя за високопоставен служител на службите и казва на агента да даде устен отчет. В продължилия 49 минути телефонен разговор Навални задава на своя събеседник въпрос, защо според него покушението не е било успешно. В отговор се чува, че ако полетът на Навални е бил излетял с закъснение, или ако не е имало извънредно кацане, което да позволи той да бъде настанен в болница, изходът от ситуацията е можел да бъде различен. Руската федерална служба за сигурност определи публикацията на Навални като фалшификация и провокация. Връщаме се отново у нас. Протест в Благоевград. Днес по обяд жителите на града се събират пред общината в областния център, за да изкажат недоволството си срещу мръсния въздух през зимните месеци. Какви са причините за мръсния въздух и за какви мерки настояват жителите? Включваме сега от протеста Станислава Николова. Добър ден! Добър ден! С началото на зимния отоплителен сезон допустимите норми за фини прахови частици във въздуха отново достигнаха високите граници. Статистиката показва, че през изминалия месец ноември и през почти от половината дни през месеца те са били във високите граници, а такава остава същата статистика и за месец декември. В града част от жителите се отопляват чрез твърдо гориво, като това е една от основните причини за замърсяването на въздуха. Според протестиращите тук, виновник е и бил ТЕЦ Рубин, който работи в града. Това е и причината често да бъде проверяван. Такава проверка се извърши последно през миналия месец от районната прокуратура и от Министерството на околната среда и водите. Какви са обаче резултатите от проверката, все още не е ясно. От биотеца пък заявиха, че работят съгласно всички еконорми. Станислава Николова от протеста срещу мръсния въздух в Благоевград. Арсен над допустимата норма е открит във водата на град Любимец при направени проби от ВИК. По тази причина днес водата е забранена за ползване за битови нужди и са осигурени водоноски за населението на 4 места в града. Предстоят и контролни проби. Още сега ще разберем от Цанка Семерджиева. От тази сутрин водата от мрежата в 8000-ния Любимец е забранена за пиене и готвене. Причината е открития арсен над нормата. Пробите са направени вчера, а днес населението е уведомено за мерките. От сутринта водим така интензивни разговори с ВИК Хаско. Съответно, дружеството е предприело мерки за осигуряване на водоноски, с които да бъде осигурена питейна вода за населението. 4 пункта са определени, които ще бъде доставена водата. Съответно, една стационарна водоноска ще бъде пред домашния социален патронаж. Ние сутринта рано сме осигурили 500 литра вода за домашния социален патронаж, с които бяха приготвени днешната храна е готвена с вече минерална вода. Рекорден брой хора са паднали в гребния канал в Пловдив за последния месец, пренебрегвайки мерките за безопасност. Само за 20 дни 13 души са били извадени от ледените води на съоръжението. Всички те са спасени, но от общинската охрана стартираха кампания, за да насочат вниманието на хората към рисковете, които крие неспазването на ограниченията. По целия гребен канал са сложени обозначителни знаци за хлъзгав бряг, забранено къпане и скокове във водата, но самонадеяност и невнимание често водят до инциденти. Безотговорното стъпване леко с единия крак във водата, някакви пръчици на децата, които да си поиграят така, защото е парк и са дошли да се разтоварят от ежедневието, води до такива неща, които после не може да си обясним. Опити за спасяване на влезли във водата домашни любимци също завършвали с обаждане на 112.
отпуска си каишката, домашния любимец или си подхлъзва, или решава и дърпа навътре и след него последва нежелателното влизане на собственика му. За да се избегнат фатални инциденти, дълбочината на водата вече е под метър и половина. В момента нивото може би около 1,35 м, което нали, не позволява напълно потапяне на тялото. Това е идеята нали, човек да не потъне изцяло, за да може да бъде спасен. При минусови температури опасността се увеличава. По-малки дечица навлизат навътре да са пързали там, а то някой път замръзва много, някой път замръзва по 4-5 см. Затова постовете на охраната на гребния канал са оборудвани с пояси и въжета, които по думите на служителите вече са спасили десетки животи. Започна изкупната кампания на тютюна в Благоевградския регион. Производителите обаче се оплакват от ниските цени, които предлагат фирмите тази година. Зикра Абдюхова и Смет Чаушев от село Дебрен отглеждат тютюн от дълги години. Казват, че това е единственото им препитание и с изкараните пари от суровината едва покриват разходите си за живот. Не стигат парите. Много труд, много работа, а пък я така, сега като ти го дадат с една ниска цена, а пък като вирваш всички цени се вдигат, просто изнемогваш. Ми искаме да тръгне този тютюн, ние друго не можем вече. Това не може ние да идем в друга държава. Къде да идем в друга държава? Не? Какво ще ям? Затова съм с това палто. Друга алтернатива на тютюна и през лятото бране на билки и горски плодове в района на селата край Сатовча и Хаджидимово почти няма. Ако има нещо друго да се работи, направо го махаме тютюна. Направо го махаме, бе. Ако има друга раколта, нещо да става в нашия край. В крайна случай трябва да се припитаваш някак. За разлика от тази година, миналата за килограм тютюн фирмите са плащали между 8 и 10 лева. На пазара сме от 2 седмици. Купуваме според качеството. Първа класа, втора, трета. Тютюните са всякакви. Малко сме купили. Хората се въздържат от продаване. Очакват някакви цени, по-високи, нали, от проучването, от разговора с хората. Това е. Няма стриктни правила, няма сдружения действащи, които да коригират или да водят разговори, преговори с самите фирми и скупчици и от наша страна като самите производители. Мисля, че лично там са къса нишата на това нещо, на този сектор. Самите фирми са като недосегаеми, те не водят преговори или не разговарят с производителите. Тютюнопроизводителите очакват по-висока цена за реколтата. В момента повечето от тях не предават суровината с надеждата фирмите да предложат по-добри цени. И производителите на шоколад отчитат спад в оборотите си тази година заради корона кризата. По празниците обаче те са затрупани от работа. Все повече клиенти търсят нетрадиционни шоколадови десерти, които да добавят към коледните подаръци. На пазара се появи дори и веган шоколад, който може да се консумира и по време на пости. Шоколад с ананас и пипер, с кардамон и розова вода или занаячийско какаово блокче с малини и ягоди. Това са само част от шоколадовите изкушения, с които да зарадвате любимия човек. А тези производители от Пловдив вече предлагат и веган шоколади. Така че са удачни на бърни вечер или по време на постите. Извън празничното оживление заради корона кризата, отчитат значително понижение в годишния оборот. Имаме спад, не е толкова голям, че да можем да кандидатстваме по някои от мерките, но е осезаемо, бих казал, над 15%, ако го сравним спрямо миналата година. Тъй като за шоколадите, които произвеждат семейство Илчеви, използват натурални какаови зърна от Еквадор. Срещат трудности и с доставките. Целият цикъл на доставка претърпя забавяне. Освен забавяне имахме някои суровини, които имахме проблем да доставим дори. Като се постави и проблема с транспорта, защото в крайна сметка в цяла Европа се затрудни и ние изпитахме трудности. Но кризата скоро ще отмине, убедени са производителите на занаячийски шоколад и вече работят по нови вкусове, които ще представят до година. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!